Здравейте отново, скъпи приятели! Добре дошли на последната част от лекциите за занимателна екология. Тук ще говорим само и единствено за глобалното затопляне и за климата. Преди да започна тази лекция, прочетах следната новина от DIR.BG. Делегати от близо 200 държави ще опитат да уточнят последните детайли по правилата за прилагане на Парижкото споразумение, включително как да се създаде функционираща система за международна търговия с емисии и как да бъде компенсирани бедните страни за загубите, които понасят от покачването на морското равнище и други последици от климатичните промени, информира Associated Press, на която се позвава БТА. Генералният секретар на ООН Антонио Гутереш предупреди вчера, че усилията, които се полагат до сега в света за борба с климатичните промени, са крайно недостатъчни и точката, от която няма връщане, вече е отвъд хоризонта. И така нататък, той призовава човечеството да прекрати войната срещу природата. Всичко това много хубаво, идеално. Само че, ето, искам да ви покажа, и ще ви покажа, това ще бъде монтирано там. Това е списание Time. Два броя. Единият брой от 1977 година говори за голямото застудяване, замръзване. Другия от 2006 година говори вече за голямото затопляне. Отначало е било приготвено гигантско застудяване, като една пиар акция, която да ни загрее, така да се каже, с голямо застудяване, обаче след това са решили да заменят акцията с гигантско затопляне. Ето вижте списание Time, как реагира и единия и другия път. Сега, тук ще ви покажа една друга картинка. Как съм извадил от интернет. Това са създават иллюзия едни комини, които пушат. Пушат. И тук се борим с климатичните промени с тия пушици. Това всъщност, което е снимано тук, не са комини, а това са охладителни кули на тецове или на аецове или на там някакви, на тецове обикновено. Тази охладителна кула, това от което бълва отгоре, е водна пара. Нищо повече. Тук няма нито димни газове, няма нито нещо вредно, нито най-обикновена вода. Се пуска там да охлади другата вода. Това в контура, това е охлаждащия контур, охладителната кула. И тази вода се изпарява и се нагрява отгоре, излиза пара. Сега не могат да ни показват охладителна кула и да казват как се бориме с гигантското затопляне. Така да се каже. Сега това гигантско затопляне, как бе измислено и откъде дойде, що дойде, е много трудно да ви кажа, но както ви казах предишния път, за него се набеди най-вече въглеродния диоксид, който ви казах миналите лекции, че той е плод на нашата човешка жизнена деятелност. Ние го издишваме, растенията го преработват и ни го връщат като кислород. Животните го издишват, техната жизнена деятелност, растенията пак го преработват и ни го връщат кислород. Горивата, които гориме, отделят въглероден диоксид всичките. Растенията го преработват и ни го връщат като кислород. Сега, тук тези, които провеждат тази пиар акция, явно в пети клас са отсъствали от урока по ботаника, където се говори за фотосинтеза. Фотосинтезата е нещо, което всички растения, нашия жизнен цикъл е едно, ние взимаме кислород и правим въглероден диоксид. Това е нашия жизнен цикъл на животните, на хората и на всички нас и на горивата, които горят. Другия на растенията е обратен. Взимат въглеродния диоксид и го правят на кислород. И там захар и глюкоза, с които се изграждат техните тела, дървесината. И така ние си живеем от много години. Казах ви атмосферата колко тежи, колко години
бихме замърсили, ако дишаме, колко години бихме замърсили, ако гориме само нефт. Въглищата тук пак се горят, но не са толкова. Едно време бяха много въглища се горят и много замърсяваха околната среда. След това престанаха да замърсяват, където има горене на въглища, има димни филтри, които хващат димните газове, частици, вредности, колкото могат, там 99 и 90 и нещо процента улавят от всичкото. Това пак има някакъв процент древен, но обществото от въглищата е уловено. Така че и оттам дърветата се справят. Откъде идва тая цялата работа с замърсяването? Оттам, че когато един завод пуши или един замърсител пуши, той го отделя локално. Тук се дига въгледвуокиси и всички вредни емисии се дигат, докато вятъра ги отнесе, докато дърветата ги преработят, докато минава някакво време и локално концентрацията се е дигнала на въглеродния диоксид, особено в градовете. И особено ако няма вятър, става страшно. Хубаво е да се бориме за това, да. Но и тук в града ние заменяме автомобилите с електромобили, които не отделят нищо. Обаче някъде другаде някой ТЕЦ го е отделил на това, за да произведе електроенергията, с която сме заредили акумулаторите. После от електромобила има акумулатори, които трябва да ги утилизираме. Има много неща свързани още с електромобилите, които не са съвсем изчистени, но давай да ги въвеждаме час по-скоро, така или иначе трябва да ги въведеме, поне в градовете да се изчисти въздуха и да се такова. Ако искате да дишате чист въздух, отидете сред природата, там каквито и замърсяване да имат, където има много дървета. Дърветата взимат въглеродния диоксид, преработват го на захари и ни връщат кислорода. Така че ООН и всичките биха трябвало да се съберат и да кажат: дайте да спреме пожарите, дайте да спреме да изсичаме горите, дайте да спреме да унищожаваме горите, ако искат нещо постигнат. Но тук е взето политическо решение, взето е какво да бъде, как да бъде. Сега едни, които произвеждат, ще плащат. Уж ги набедиме, че замърсяват. Те може и да замърсяват, ще плащат. Примерно в България има 3 ТЕЦ, ТЕЦ Марица Изток 1, 2, 3, които да работят на въглища. Те са най-големия производител на електроенергия в страната. Перкат въглища, ще ни обявят за замърсител, ще плащаме. Плащаме. Сега български министър-председател каза: плащаме скъпо за здраве. Така че ето откъде идва това глобално затопляне и откъде идват тези вредни газове и така. Въпреки че въглеродният диоксид, ви казах, не е най-големият парников газ, той е трети или четвъртия. Най-големият е водната пара и водните капчици, където ги има, но срещу тях нищо. Пиара не е могъл да измислил въгледвуокиса, който всички го гориме. И ето ти данък въздух. Това е, което така или иначе това е решено, ние ще си го плащаме като попове и точка по въпроса. Тук сега пак продължават спекулациите, продължават с всичка сила, като се повиши сега температурата, климата, глобалното затопляне, повишава се, ще се разтопят ледниците на двата полюса и океаните ще се дигнат. Примерно се дигнат с 50-100 метра, ще стане страшно, ще залеят сушите, катаклизми. Гледаме по телевизиите, там Холивуд ни залива с всякакви неща. Идват метеорити, идват комети, идват урагани от категория 5, 10, какви ли не неща фантастични, който се е сетил и каквото се е сетил, ги е измислил там от сценаристите, измислят и ни заливат с тях и обикновеният човек седи и гледа и вика: лейли, какво ни чака, какво ще стане? Няма да стане нищо от това, мили мои. И сега ще ви кажа кой е виновен за затоплянето и какво се случва въобще. Нещо, което малко хора го знаят, а и тези, които го знаят, да го казват и да не го казват, който иска да го чува, но большинството не искат да го чуват и почват да говорят глупости, измислят глупости, вършат глупости. И така си върви живота, така си от памти века, така си върви. Аз няма след тая моя лекция някой да се стресне и да си промени сващането, особено решенията са взети политически, вече това е като вълка, дето там агнето му мътил водата. Мътиш, не мътиш, те ям. Така и тук с това. Мътиш, не мътиш, климат, не климат, наведение. Сега, искам да ви начертая нашата земя. Каква е? Ето тук, чертаеме земята. Това е един кръг.
Това е вертикалната й ос. Това е нашата Земя. С нейната ос на въртене е леко наклонена спрямо вертикалата. И този ъгъл тук е 23 градуса и 26 минути и 24 секунди. Мисля, ако не ги реша някакъв такъв, с голяма точност е измерен и е така. Земята се върти около тази ос по посока обратна на часовниковата стрелка. Това е екватора. Ето тук екватора на Земята. И айде да начертаеме и два паралела. Ето ги. Това е нашата Земя, която си се върти. Освен, че се върти около своята ос, тя обикаля около Слънцето. Айде да начертаеме и едно Слънце. Ето го Слънцето. Тук ще направим така, тъй като и ето го Слънцето. Чертаеме го мащабно, което не е така. То е много по-голямо. Ужасно по-голямо. И пишеме това разстояние тук. Най-малкото е 147 милиона километра. Тук има някакви цифри, няма. Най-голямото разстояние на това, то се мени, е 152 милиона километра. Тук пак някакви цифри има, съвсем точно не ви го казвам, а и много точно не ни трябва да го знаеме. Значи на такова разстояние е Земята от Слънцето. 8 минути пътува светлината до Земята. Около това разстояние скоростта на светлината го преминава. И сега слънчевите лъчи идват тук и падат на нашата Земя. Там, където паднат, те тук, нали, ако паднат перпендикулярно, земната повърхност попива всичкото слънчево излъчване. То е инфрачервено, видимо, ултравиолетово и още други неща излъчва Слънцето, но тия са най-важните. Падат тук, особено инфрачервеното, загрява почвата загрява въздуха и така, има някакъв климат. Сега, нашата Земя има, освен че тя се върти около Слънцето. Така. Това е еклиптика. Това е равнината, около която, нали, е орбитата на Земята. Тя се нарича еклиптика. Тази крива, по която се върти Земята. Земята обикаля, съгласно Нютон, Кеплер и наблюденията и всичкото, не се движи по кръг около Слънцето, се движи по елипс. Елипсата е една крива по-изтеглена, нали? Която е. И затова ви казах, че единият край на елипсата е, да кажем, най-близкият край е 147 милиона километра, най-далечният 152 милиона километра. Само от това нещо, което е, аз съм го смятал, енергията, която пристига до Земята само от това нещо, е 7% разлика. Тоест, когато Земята е по-близо до Слънцето, получава енергия, да кажем, 100%. Когато е най-далеч от Слънцето, тази енергия е паднала с 7% и е станала 93%. И сме получили енергия. Тези 7%, мили мои, също съм ги смятал като такова, те са еквивалентни на един куб. Куб с страна 9 километра вода, да го загрееме с 1 градус Целзий. Нали? Това е огромно количество енергия. Това, така, за да добиете представа какво значи това. Още една разлика има. Земята още поради една причина получава различна енергия от Слънцето.
Това е този наклон, който е тук. Сега, когато падат слънчевите лъчи перпендикулярно, идват добре. Обаче, когато един слънчев лъч падне, ето да кажем тук на екватора, той не се поема целия, а част от него се отразява обратно. И нашата планета с този отразен лъч свети в космоса и се вижда. Това се нарича албедо. Така са го кръстили. Това е отразената светлина, която Земята не поема в себе си, а се отразява. Това е светимостта. Много е важно за албедото, след малко ще ви кажа. Тук самия факт, че вече светлината пада, нали, по това и се появява така наречения синус от този ъгъл, синус от това, т.е. когато е 90 градуса, нали, синус е единица, когато пада по 90 градуса единица, колкото по-пада косо, толкова повече светлина се отразява и толкова по-малко енергия поема Земята. Тази разлика е също с около 7%. Заради синус. Значи тук, ако енергията тук е 100%, която пада, тук някъде, дори на нашите географски ширини, вече е с 7% по-малко. Е 93%. Тоест малко повече от 7%, но още един куб с 9 км вода от това. Това добре. Значи Земята, когато се движи по своята територия годишно, получава различно количество енергия. Един път е по-близо до Слънцето, един път е по-далече от Слънцето. Енергията е различна. Тук е наклонена, един път е наклонена, тук получава много енергия, тук наклона се увеличава и на полюса най-малко енергия има. Дори полюса има полярни нощи, където не се вижда никаква енергия има. Южният полюс има полярен ден, тук има полярна нощ. Нула енергия от това. Но Земята прави още едно движението, много интересно. Това е така наречената прецесия. Като малки, ако сте си играли с пумпали, и това остана прецесията, нали, тази ос се мени, поето това се движи така. Ако като малки сте си играли с пумпал, аз съм си играл с пумпал, но помпаш пумпал, той се върти, обаче и оста му се върти. Това е прецесията. Земята прави тази прецесия. Тази прецесия на Земята е за 25 800 години. Прецесира. Това е прецесия. Вижте, 28 000 години. Тук прави едни малки кръгчета, колебаница около прецесията. Това се нарича нотация. Те мислят, че бяха 8 години и половина. Нотацията е от това, че Земята има спътник Луна. Луната е така относително тежка, те двете около общ център, нали, се въртат и тя леко прави, нали, такива движения. Около това прави, ама е така, нали, се движи. В резултат на което Земята в различни времена, от това зависи къде се намира, получава различно количество енергия. В момента, точно в този момент сега, средата на месец януари, Земята изглежда е така. В северното полукълбо, това е северен полюс, това е южен полюс. В северното полукълбо, януари месец, е зима. Но тази ос така се върти, след около 12 500 години, средата на месец януари ще бъде средата на лятото. Тоест тя ще дойде ето тук и ще получава най-много енергия. Северното полукълбо ще получава тогава страшно с 7% повече енергия, отколкото южното полукълбо. И сезоните ще се сменят. В момента, нали, има 4 сезона. Пролет, лято, есен, зима.
по 4 месеца горе-долу са се размити. Това са на нашите географски ширини, където се намираме ние. Тук по екватора е вечно лято, на полюса е вечна зима, но на нашите има 4 сезона. Така сега е в момента прецесията, че януари месец при нас е зима. След 12 000 и нещо години ще е точно обратното. Ще бъде средата на лятото. Вижте как се менят нещата. Тези неща са доста сложни, много трудно се предсказват какво ще е, но те формират климат. Значи климата се формира основно, най-вече от енергията, която Земята получава от Слънцето. Това е цялата тая енергия, която Слънцето излъчва, нали, инфрачервена светлина, светлина, ултравиолетова светлина, плюс други частици, други неща. Това е слънчевата радиация. Излезли от космоса, от нашата защитна атмосфера, ние ще се просто слънчевата радиация ще ни изпържи, ще ни изпече като в урната. В урната инфрачервеното печене, знаете как пече пилето, така ще ни изпържи за минути или за няколко часа най-много в излезли в открития космос. Така че нашата Земя ни пази от тази слънчева радиация, нашата атмосфера ни пази. Но, както ви казах, Земята получава по време на своето движение с 14% разлика, само от това, че тя ту се доближава до Слънцето, ту се отдалечава и заради това, че нейната ос на въртене извършва прецесия. Прецесията е най-важното нещо. И сега, какво се получава? А Земята е имала поне от 1 милион години насам някои учени са направили, в това число и датски учени, и китайски учени, и от другаде учени, са направили едно много интересно изследване. Са взели един срез от скали от преди 1 милион години. Аз сега ще ви го покажа, ще го монтирам там този срез. Това са отаячни скали. Сега виждате, тези отаячни скали имат различни слоеве. И там ходят, мерят тия слоеве и по тях съдат кога, какъв е бил климата на Земята. Защото ние климата го мериме с термометри по Целзий, по Фаренхайт или по Келвин от преди 100 години. Преди това никой не го е мерил, имал летописци. Нещо много интересно. Един от летописците казва 1000 и не знам коя година, значи преди 1000, по-малко от 1000 години, реката Нил замръзва. Имало е страшен студ. Зимата реката Нил в Африка, в Египет замръзва. Толкова е било студено. След това се е разтопила. А Рейн е замръзвала много пъти през средновековието. Това пък съвсем такова. И сега ще ви кажа какво се случва обикновено. Нали? Да започнем, че идва ледена епоха, така наречената, и почва едно застудяването. Обаче не става за дни, за години за това. То трае много години. Това трае около 12 000 години е този цикъл. И сега Земята излиза от застудяването и отива към затоплянето, защото такъв е цикъл, такава е прецесията. И какво се случва, когато Земята ще влезе в застудяване? Пада в северното полукълбо, където застудяването ще се усети драстично, пада и там ледената епоха ще настъпи, пада, почва да падат температурите и зимата почва да вали сняг, много сняг. Снега, както знаем, е бял. И отражателната му способност на снега е страшно пъти по-голяма от отражателната способност на цялата Земя, като почва, като растение, като зеленина, къщи, като каквото щете. Снега пъти повече отражателна способност. И където има сняг, албедото се повишава драстично, с пъти също. Тоест Земята, където има сняг, Земята, слънчевата енергия е връща обратно в космоса. Тоест не я усвоява изобщо. Не я усвоява. Връща. В резултат на което тя получава средногодишно много по-малко енергия ще получи. Следващата година снега ще е по-голям. Следващата година ще е още по-голям, на полюсите ще се оформи значително количество лед, ще станат едни огромни ледници, едни огромни ледени планини и ледът тръгва по Европа. От север на юг тръгва леда всяка година по-малко и по някое време Земята излиза. А това е положителна обратна връзка, трябва да ви кажа. Който знае за какво става дума, какво значи положителна обратна връзка, това е положителна обратна връзка в климата.
Тази година пада сняг. Той прави така, че Земята получава по-малко енергия, до година пада още повече сняг, още по-малко енергия, още повече сняг, по-малко енергия и така. Докато остана Земята на прецесията, не дойде там, че северното полукълбо да почне да получава повече енергия. Тогава снега почва да пада по-малко сняг, Земята взима повече енергия, по-малко сняг, повече енергия и снега отива обратно към Северния полюс. Така се редуват на Земята застудявания с затопляне. Застудявания, затопляне. В момента ние сме в процес на затопляне. Просто така се движи оста на Земята. Сега, когато съвпаднат максимум и този максимум 7% и този максимум 7%, става 14%. Или 14% Земята ще получи повече енергия, или 14% ще получи по-малко енергия. Вижте каква голяма амплитуда от тази енергия. А тази енергия е много енергия. Страшно много. Особено годишно. Това тук ви казах, че за един ден, а за една година става много. Много енергия, която Земята или получава, или не дополучава. И оттам идва климата различен. Или се затопля, или се студява. Сега, какво става, когато започне голямото затопляне, както е сега? Ледът тук се отдръпва нагоре, намалява и този лед се стопява, става вода. Тази вода отива, къде отива? В океаните, естествено, че отива. И сега, тук логично да се каже, че океаните си дигнат нивото. Не, няма да го дигнат нивото. Това е ставало многократно през последни 1 милион години и океаните не са дигали толкова много нивото, дигат го малко нивото. Някакви десетки метри го дигат, а не 500, 1000 или километър. Защо? Под океана земната кора е много по-тънка, отколкото над полюса. Тази тънка земя, а и земната кора е изобщо по-тънка, е много тънка. Тя е максимум 60-70 км кората. След това отдолу разтопената земя, разтопената магма. На това вулканичния строеж на Земята никой не го е отменил. Тази кора плува върху разтопената магма. Тя е тънка. На фона на огромните размери на Земята, близо 13 000 км, 60 км са нищо. Това е все едно един балон. И ефекта на, представете си един надут балон, вие го боднете тук, какво ще се случи с него? Той ще отиде по-натам. Когато водата натисне дъното на океана, той ще хлътне океана. В резултат на което нашата почва ще се дигне и океана няма да залее нашите континенти, нашата почва. И обратното се случва, когато идва ледената епоха, идва леда, тук кората е по-голяма, тук хлътва по-колко, тук се дига и пак същото си остава. Така че някакви катаклизми, затова не се очакват драстични, може би някое друго земетресение тук там ще се появи, но това е всичко. Но при това затопляне, водата да залее огромна проценти от сушата, няма да се случи, няма да стане нищо. Това нещо, което ви разказах, много малко учени го знаят, много малко учени го говорят, много малко учени успокояват хората, защото когато хората са спокойни е едно. Обаче, когато тръгнат хората да ги правят неспокойни, направо ги шашкат, да използваме тази българска дума, ги ушашават хората. Той не знае за какво става дума, ушашава и се притеснява, един страх, един стрес. И този човек го управляваш елементарно. Така че политици, всякакви журналисти, всички имат страшно много интерес народа да се ушашка. Дали това е така, дали не е така, дали трябва да бъде така или да не трябва да бъде така, не знам. Според мен не трябва да бъде така и не трябва да се правят така нещата, но така се стека в живота, така е, така си върви, така ще си върви. Но все пак, от време на време, някой такъв като мене е хубаво да се появи и да каже за какво става дума, да обясни на хората, че няма нещо, кой знае колко страшно, няма катаклизми да се очакват, няма нищо лошо да се случи. С това да завършим нашата лекция за екологията. Вероятно ще направя една къса лекция, където ще разкажа сбито за всичкото това, което е и да дам още веднъж съвети какво да се прави, какво да не се прави. Благодаря ви, че бяхте с мен. С вас беше Данчо Йорданов. До нови срещи!